Ние се събираме тримата за финалния ни комплимент след номера и сестра ми се хлъзна в брат ми. Знаете ли какво се случва в главата на един цирков артист? В поредицата ни Как станах, ние ще ви запознаем с Аз съм Натали Балканска, на 12 години от Цирк Балкански. какво ще се изявиш този сезон. С ролкови кънки с брат ми и сестра ми и в края на Варна ще дебютирам с моя номер Обръчи. На колко години беше първото ти излизане на сцената? Беше на 2 годинки с балетния състав. Какво е чувството да си в центъра на манежа? Аз съм свикнал вече с него. Единството, което най-много харесвам аз в цирка е да виждам как публиката се усмихва, как се радва. По време на представление случвало ли се някакъв гаф, който никой не е разбирал за него? Един път ние се събираме тримата за финалния ни комплимент след номера и сестра ми се хлъзна в брат ми. И за мен това беше смешно. Ама не знам за тях дали беше. Мислила ли си да се занимаваш цял живот с цирк или да поемаш по друг път? За нас не, че е задължено, просто че баща ни винаги е мислил, прави каквото ти е кеф. На мене ми е радостно, когато, примерно, дядо ми е такава голяма личност и аз мисля да продължа с цирка. Какво искаш всеки един човек да усети след като свърши цирка? Да приема, че може да следва техните мечти. Какво искаш да пожелаеш на всеки, който е в публиката? Да си следват техните мечти. Каквото искат да правят, да си ги следват. Кой искате да е следващия човек, който ще поканим? Пишете ни долу в коментарите.